Здравейте в едно ново видео. Аз съм Бобата и днес ще играем тъй наречената игра 99 дни в гората. Така, нека се пускаме. Колкото разбрах, тази игра е базирана на истинска история. Добре, нека са... Как са... Добре, малко интересно. Ако искате да играете с приятели, може да коментирате под видеото. Просто скоро ще има видео на други игри, като... как беше? The Force Unleashed, добра игра е. Сега ще поканим Нинджа да играе с нас. Тъй, че нека... Ето го Нинджа. Пращаме покана и чакаме. Объркахме акаунтите. Той си премести друг акаунт, защото другия му се повреди. Скоро ще го видите с този акаунт другия. Но сега ще играе с този. Както виждате... Ето. Нинджа, какво става? Ей хора, чуйте едно нещо. Хаштаг бонус, Бобът иска бонус. Бобът иска дарво, аз обичам дарво. Хаштаг бонус, Бобът иска дарво. Хаштаг бонус. Айде, идваше. Хаштаг Бобът иска бонус. Хаштаг бонус, Бобът иска бонус. Конус. Не конус, а бонус. Ако виждате, да. Ето това ви е скина. Много е спешен, нали? Ама пак. Добре. Стой да влезем при Нинджа. Буквално за първи път ще игра от компютър. И ще бъде интересно. Ако имате интерес като към играта, може да се абонирате. Събираме дърво. Ако се чуете откъде имам 27 дни от създаването, играх от телефона ми, защото пак трябваше такова да... Просто тогава играх от телефона ми. Да пробваме. Така как се базира. Там някакви 5 деца са изчезнали според историята на играта и ние трябва да ги намерим. А те пък ще купят истинската история. Те пък ще купят истинската история. Добре, нека да следим това дървчен. Буквално контролите са уникални. Може да се стичаш в определено време. Така как се устарал пакет. Да, играх си един-два пъти с други хора. Аз съм играл, аз много ще играя с хората вече да пие какво... Защо? Защото той не те напада хората вече. Ти да видиш. Може да спиеш който искаш. Май ще тезата вече да нападаше. Например, шайк, защото на второто вече да знаете, аз не се гледам другите стримери, един човек ще идва един шерен да нишка кръче. Вече намерихме, точно Нинджа е намерил въглище. И кръче. И кръче ли намерите? Ми на мен но аз ще събирам дърво. Човек, чувствам се сякаш съм в Майнкрафт. Ако искате видео на Майнкрафт, може да се абонирате.
Аз ще износя душа. Много ясно. А те да се абонират за монстърчето и за Абонирайте се за монстърчето, той просто не хареса да играе Roblox и за това сега не е с нас. Ето вижте, нека чета се. Пай Дракич. Пай Папа и... Да. Имаме хънгър, което да го Майко, ти пъта ям храната. Да видим колко време ще оцелем. Ако искате поредица на тази игра, как я превъртам като цяло. Това видео ще се опитам. Ти знаеш какъв края? Не. Когато пиеш, те пият 4 деца, не са 5 деца, там са 4 деца, би дало да ти сеш една, водата дава да сеш от нея. Не знам, сигурно са добавили нови краща. Нека сложим малко тук. Защо човек ми изяде дървото и чу? Което и? Това е лешачка си дърва. Резачка за дърва. Добре, защо не мога да я вземем и просто да режем дърва с нея? Защото не можем. Стойте малко да намалим звука, човек, че малко е. Добре, от компютър буквално се играе. Ето го, ето го! Не знам колко те вуша една вечер. Ето го. Хода, ето го. Абе, те са прави на бобара ще те буште в сака. Не може. Не ме интересува, ще го мушна в сака. Аз не мога да избърна нещо. Защото ще става играта, но не може да беше годното. Да, защото това сякаш няма да върши. Майко как че чува мичката. Ти не си видял като играва в First Light как се чува. И са те дължащи звукове да чуваме от това. Това паше е... Прасе ли? Не паше. Не, разбрах къде ги чувам. Дълго. Някакъв вълк ме подгони и трябва да преда. Къде е заешкия крак? Е, тук. Нощко го. Паси накъя. Аз ще си взема. Кога да си взема? Добра брадва или добър сак? Какво искаш? Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штурка, махай се от лука. Ти запагаш. Да. Аз стигам да отмъста на оня вълк. Имаме достатъчно такова, започвай да се пиеш храна. То? За да има достатъчно такова. Ама аз ще по-ти събирай. Абе, ти... На колко си? Това ще го разберете по-напред. Защото не си пускаш камерата. Още нямам право. Наистина ли? Да. Значи на 12. На 20 абоната хора ще... Не, даже на 10 абоната хора ще направим face review. На? Или на 20. На какво е? Да ще покажа лицето това, значи. Майко, човек, колко дърво има тук? Майко, тази игра изглежда добре, човек. За сега е интересно. Ако искат поредица? Ако искат поредица, да. Като цяло поредица не бих отказал. То осиновено чекани. Кой? Не бе, аз съм осиновен от бъбрите, гений. Аз съм човек, аз съм го водещ бъбър, който може да играе на компютър. Ти го водиш от черите нинджата да си го били. И да те да обучат да си нинджа спинджа.
Аз съм Пинчо. Аз съм Минчо. Аз не съм нито нинча, нито... Айде бе, отивай да готвиш. Нямам готоварски умения. Имаш. Ама ти много накъл се опи някаква храна, бе. Аз тук му събирам храна да яде до вечера. Той ми брънка. Братото има добра брада от тебе. Купих си я. За колко парички? 15 $. Да ти имам и скъпата брадва. 15 $, много малко. Тя е безплатна. Хора, изчакайте, защото... Хора, извинете се за кратката пауза, говорих по телефона, не е нужно да ми слушате разговорите. Но тя какво ще говорите? Да слушат как говоря с мама Бобърди и им се слуша. Нали? Ама ако ви се случва, няма проблем, ще ви заведа в Бупарландия. Там много красиво, човек. Чувал ли си за манджата от дърво на баба Бобър? Каква е тази баба, бе? Бягай! Бобъра бяга! Бобъра прави дупка в земята и никой. Чест. И някакво чудо. Това е Майнкрафт, помниш па? Roblox стил Майнкрафт, аха. А защо не струва пари? Защо Майнкрафт, като я играеш, а Roblox има копия, което ти е безплатно? Нека отворим често, все пак. Уга, буга, уга, буга, уга, буга, уга. Уга, буга, уга, буга, уга, уга. Бе, аз го познавам. Да, той има два канала, моя са абонирате и за Крокодил Бъга. И за всичките ни канали. Точко, имам мисия за теб, ела. Нинджа. Имам мисия за тебе. Вече си има. Трябва да разсеяваш мечката. Май ще умрем на ден трети, че ще е видеото, хора. Защото целта е да не умрем, защото правим предизвикателство, не умирайте и че... Не знам как ще се взема от тази мечка. Ей! Не, пусима! Еми хора, това ще е следващото видео. Чао и до нови срещи. Стойте, шегувам се. Нека трябва да снимам. Take the illusions.
Ще се пробвам сам да видя колко време ще оцелея. И така малко. Видеото ще е 20 минути, спокойно няма да е толкова дълго, колко първото 50 минути. Това тази игра вече съм я играл и знам как се прави, защото тя игра с брат ми. Ще пуснем сам. Или не, айде да идва. Нека ни напишем. PLEs com play with me. PLEs. Не. Еми, кода, това ще е днескащото видео, защото ми излязоха малко задачки. И така. Чао и до нови срещи. Чакам ви в Бобатландия. Моля да се абонирате, да коментирате и така. Лайкнете видеото и от мен. И напишете в коментарите хаштаг Бобадайслап. Чао. И ви чакаме в Бобатландия на 20. Никога.